Само да намеря къде е презентацията. Добре. Да. Стигнахме с вас до резултатите, т.е. до приложението на някакъв метод за анализ на данни и съответно до получените резултати от този метод. Следващата точка, поредна, това е може би единствената незадължителна точка от едно изследване. На английски се нарича discussion, на български може да го преведем като теми за дискусия, като не винаги има теми за дискусия. Има ситуации, в които такива теми за дискусия присъстват и други ситуации, в които просто няма смисъл да има теми за дискусия. Сега, какво включваме тук? По принцип, когато вие направите едно изследване, това изследване, освен очакваните резултати, може да доведе до някои неочаквани резултати. Такива, как да кажа, нещо, което като страничен ефект нещо получаваме, което не е било предвидено да го получим. Те могат да са три групи. Едната група, това е да има бели полета. Тоест, ние да не можем да дадем отговор, пълен отговор на въпросите, които си задаваме. Тоест, да не сме събрали цялата нужна информация, а част от информацията да е останала несъбрана. Сега, тук искам изрично да кажа, че това са бели полета, които се появяват в процеса на работа. Тоест, не, че ние не сме си свършили работата добре, не, че ние, когато сме планирали изследването, сме го направили така повърхностно, отгоре-отгоре. Всъщност има се предвид, че ние добре сме си направили изследването, но че в резултат на изследването ни установяваме, че проблема има аспекти, за които ние изобщо не сме подозирали първоначално. Нали, ако ние знаехме, че тези аспекти съществуват, ние щяхме да съберем данни за тях. Но понеже ние не сме знаели, че те съществуват, затова е нямало как ние изобщо да предвидим, че такива данни ще са ни нужни. А това, че тези аспекти съществуват, ние го разбираме от самото изследване. Така че тук не става въпрос за лошо свършена работа и за това да са останали бели полета, а става въпрос за това, че ние разбираме нещо за проблема, което преди не сме го знаели и по тази причина нямало как ние предварително да предвидим нуждата от някакви данни. Така че едното нещо, което може да се появи, не казвам, че винаги ще се появи, това са бели полета. Нуждата от още информация, която ние в момента нямаме. Другото, което може да се появи, това са двусмислени резултати. Двусмислени резултати означава, че един и същи резултат може да бъде обяснен по няколко начина. И ние не знаем кой от начините за обясняване е правилния начин. И третото, което може да се появи, третия нежелан страничен ефект, е да получим неочаквани или нелогични резултати. Когато това стане, ако стане, не е задължително, пак казвам да стане, ако получим бели полета или получим двусмислени резултати или получим неочаквани или нелогични резултати, има две решения за действие. За едното решение ще говорим малко по-късно днес. Тогава ще видим какво е то. А другото решение е така наречените теми за дискусия или на английски просто discussion. Това означава, че когато ние се натъкнем на такива нежелани странични ефекти, ние просто поставяме проблема пред една по-широка общност от учени или от експерти в областта, които да ни помогнат ние да преодолеем тези странични ефекти. Ако имаме някакви бели полета, да ни помогнат да ги запълним, ако те имат данни, които ние нямаме, или ако имаме
двусмислени резултати и се колебаем кое обяснение на данните е правилно и могат да бъдат обяснени по различен начин, тогава да ни помогнат да кажат, ето това обяснение е правилно, това не е правилно. Или ако имаме неочаквани или нелогични резултати, всъщност да ни помогнат отново да схванем скритата логика. Нали? След като тези резултати са се получили, значи има някаква логика все пак, но тази логика не е тази, която ние предварително сме заложили. Нали? Има някаква друга скрита логика, която ние можем да си обясним по-добре с помощта на научната общност или на експертната общност, която работи по сходни проблеми. И тук има един много интересен пример, който на мен ми се случи преди време, 2014 година. 2014 година правихме една последваща оценка, и то нетна последваща оценка, на така наречените активни мерки на пазара на труда. Младежи, то беше за младежка безработица, младежи, които участват в различните програми на пазара на труда, съответно как си намират работа, дали си намират по-лесно работа от тези, които не участват в програми. Бяха изследвани 8 различни програми, съответно се оказа, че при 6 от програмите няма влияние. Тоест, това дали човек е участвал или не е участвал в програма за свързана с безработицата, нали, по един и същи начин си намира работа. Тези, които са участвали също толкова лесно или респективно също толкова трудно си намират работа, както и тези, които не са участвали в програми. Но това, което беше много странно и абсолютно неочаквано, абсолютно нелогично, оказа се, че при другите две програми, където участието на програмата влияе върху намирането на работа, а влиянието беше точно обратното. Ние очакваме тези, които са участвали в програми, по-лесно да си намират работа от тези, които не са. Оказа се обратното. Те, които са участвали в програми, по-трудно си намират работа от тези, които не са участвали в програми. Сами разбирате, абсолютно неочакван резултат и абсолютно нелогичен. Логиката е, че след като има някакви програми, те трябва да водят до това, че всички, които участват в програмите, по-лесно да си намират работа. Ние получаваме, че при две от програмите по-трудно си намират работа. И тъй като това е абсолютно неочакван и нелогичен резултат, който ние постигнахме 2014, изследването беше последните 3 месеца на 2014, лятото на 2015 имаше една конференция и ние го поставихме този проблем на конференцията. Ние направихме един доклад и посочихме, че има такъв проблем. При което получихме обратна връзка от двама експерти, които участваха на конференцията, която да ни помогне ние да разберем защо е така. И всъщност един експерт ни каза следното. Казам и в това, което вие сте получили, няма нищо нелогично и нищо неочаквано. Напротив, аз смятам, че това е така, защото аз работя в фирма, която предоставя такива услуги, нали, извършва такива обучения по програми. И това, което забелязваме във фирмата е, че когато безработни лица дойдат на такова обучение, на тях много им харесва. И те, като приключат обучението, вместо да си търсят работа, търсят следващо обучение. Тоест, те се превръщат в професионални участници в обучение. Свършва едното, започва второто, свършва второто, започва третото, защото им е много интересно и много им харесва да ходят на обучение. Но ходейки на обучение, фактически те спират да си търсят работа за периода, в който ходят на обучение. Така че, ето виждате, има логично звучащо обяснение, за което ние, нали, няма как да се сетим сами, правейки нашето изследване. Другият експерт, който пък, нали, там каза, той каза също, каза от моя гледна точка, също няма нищо неочаквано, нищо нелогично във вашите резултати, защото аз пък съм, нали, работя в бюро по труда и това, което пък аз наблюдавам е, че когато някой човек отиде на обучение, той престава да приема каквато и да е работа. Или, когато му се предложи някаква работа, той казва, не, тази работа е много ниско квалифицирана. Аз вече съм ходил на обучение, повишил съм си квалификацията и не мога да приема толкова ниско квалифицирана и съответно ниско заплатена работа. Искам по-добра работа да получа, нали, с по-висока заплата. И по тази причина той също по-трудно си намира работа, докато тези, които не са ходили на обучение,
те са склонни да приемат и по-ниско квалифицирани позиции, съответно не отказват работа, защото тази работа изисква ниска квалификация. Така че виждате друго, също логично звучащо обяснение. Така че може би зад резултата, който ние сме постигнали, всъщност има логика, но тази логика ние сами не сме могли да се сетим. Виждате, че има поне две различни логики, които обясняват този резултат. Именно за това е полезна дискусията, нали, пак казвам, с учени и с експерти в съответната област, експерти от практиката, за да можем ние да преодолеем тези странични ефекти, независимо дали страничните ефекти са свързани с бели полета или съответно са свързани с двусмислени резултати или са свързани с неочаквани и нелогични резултати, но пак да кажа, тази точка теми за дискусия, тя не е задължителна. Нали, тя има смисъл само когато се получават такива странични ефекти. Когато всичко е нормално, няма нежелани странични ефекти, тогава няма смисъл и да се подлага, то няма какво да бъде подложено на дискусия, така че тази точка отпада. И разбира се, идва последната точка, много важна, изводи и препоръки. Това е нещо, което ние с вас също коментирахме в началото на курса по статистика, че ако ние правим едно академично изследване, то ще спре до изводи. Или ние ще направим някакви изводи в крайна сметка, след като сме събрали някакви данни, след като сме ги обработили, след което нали, в резултат на обработката сме потвърдили и сме отхвърлили хипотезите и всъщност това са най-често изводите. Нали, изводите се отново са фокусирани върху хипотезите, дали съответната хипотеза е била потвърдена или съответно е била отхвърлена. Но, тъй като говорим за изследвания в областта на публичната администрация, тук е много важно да видим и препоръки. Нали? Не пишем само изводи, а пишем изводи и препоръки. Защото, ако се върнем към началото, към актуалността на проблема, казахме, че тези изследвания се правят за да съберем информация, която да помогне на конкретната публична администрация да реши конкретен проблем. Тоест, ние в крайна сметка не правим изследването само от академичен интерес, а правим, защото има конкретен проблем управленски, който трябва да бъде решен. И всъщност затова тук препоръките са много важни и всъщност препоръките, те са под формата на нещо, което сме говорили предния семестър, разработване на варианти за решение. Тоест, ние трябва да кажем, ето на базата на информацията, която сме събрали, тук има различни варианти как проблема може да бъде решен. И това всъщност ние го даваме като препоръки. Защо е препоръки? Защото няма ние да решаваме проблема. Нали? Има си конкретна администрация, която трябва да реши проблема. Тя ни е поръчала да направим изследването. Ние сме го направили. Връщаме резултатите към поръчителя, към възложителя. Те трябва да решат проблема. А ние можем само да им препоръчаме различни варианти. Тоест, ние можем да кажем на базата на информацията, която излиза от нашето решение, какви са възможните варианти. И това, което сме говорили с вас миналия семестър, че обикновено се разработват няколко варианта, нали не е само един вариант на решение, като всеки вариант трябва да бъде съпроводен с силни и слаби страни. Няма идеален вариант. Нали? Всеки вариант има плюсове, всеки вариант има минуси и също така всеки вариант трябва да бъде съпроводен с цена. Колко ще струва на съответната администрация да приложи този вариант на практика. Като тук отново уговорката, която правим винаги с вас, че когато говорим за цена, имаме предвид и трите групи ресурси. Тоест какъв човешки ресурс е необходим, какво време е необходимо и какви пари са необходими, за да може този вариант на управленско решение да се реализира в практиката. Така че този, който в крайна сметка ще вземе решението, т.е. той ще избере един от тези варианти, които ние сме предложили. Разбира се, може да си вземе и друг вариант, който ние не сме предложили, но ако избира варианти от предложените от нас, той трябва да знае за всеки вариант какви са силните страни, какви са слабите страни и какви ресурси са му необходими, за да го приложи на практика, за да може да вземе
информирано решение. Ние за това говорихме с вас предния семестър, нали? Тук става въпрос за информирано решение, а не просто решение, като се чеше по главата и си бърка в носа и да вземе някакво решение, което не е обосновано по никакъв начин. Това е целта на изследването, да осигури информация, която да може да даде отговор на тези въпроси. Плюсове, минуси и цена на всеки един от вариантите на управленското решение. Така че това са основните стъпки. Те са 12 стъпки, от които, както казах, едната е незадължителна. Може да има, може да няма. Това е темата за дискусии. Другите 11 стъпки, като правило, са задължителни и се прилагат при всяко едно изследване. И тук отварям скобата, макар че това е първата ни, уводната ни лекция, нали, където показваме основните принципи, не е лошо тези 12 стъпки да ги удържате в главите си, когато си правите собственото изследване за изпита. Тоест, мислейки си от сега по каква тема ще работите и формирайки от сега екипите, вие най-напред трябва да мислите за актуален проблем. Нали, какъв е този актуален проблем, който вие искате да решите. Няма да може да го решите, но поне искате да съберете информация за него, за да може да се изготви, да се изготвят варианти за решение. След това да си дефинирате целта на изследването, да си опишете задачите, които трябва да направите, да си опишете целевите групи, да си опишете признаците, които ще изследвате на тези целеви групи, да си опишете обхвата териториален и времеви, да си дефинирате хипотезите и съответно от тук нататък да си изберете метод. В случая метода, така да се каже, по дефиниция ви избран, защото вие ще правите анкетно проучване с въпросник, така че тук това няма да го коментираме. Да съберете някакви данни, да ги обработите и да ни представите вашите изводи и вашите препоръки в деня на изпита. Като разбира се, в деня на изпита трябва да ни представите накратко и всичко преди това, нали? Неактуалността на проблема, цел, задачи, обект, предмет и така нататък, но съвсем накратко основният акцент ще бъде върху резултатите и върху изводите и препоръките. Но тази схема от тези 12 точки смятам, че ще ви бъде полезна, защото тя много добре ще организира вашата работа и няма да се лутвате напред-назад и да се чуете какво да правите. Просто действате по... Те за това са стъпки, нали? За това са неща, които се изпълняват последователно. Действайки по тези стъпки, със сигурност успешно ще си проведете изследването и успешно ще си положите изпита по количествени изследователски методи в публичната администрация. Сега, обаче тук имаме още неща, които са важни. Това, което още е важно, е, че освен тези стъпки на изследването, преди малко, когато говорихме за 6-те въпроса, ние споменахме и трите групи ресурси. Тези групи ресурси също са в рамките на тези 6 въпроса. Както виждате, тези стъпки на изследването преповтарят неща, които ги имаше на предните 2 слайда, просто подредени по различен начин нещата от предходните 2 слайда. Но на предходните 2 слайда участваха и ресурсите на изследването, така че тук също трябва да се появят. И тези ресурси са познатите ни от курса по статистика и многократно повторени днес хора, т.е. екип, времето и парите. Така че, когато вие правите едно изследване, това също е важно вие да го уточните още в самото начало. Какъв екип ще ви трябва, с каква големина и с каква структура, колко време разполагате и с какви пари разполагате, за да си правите изследването. Така, сега, тъй като ние току-що приключихме тази тема от вашата програма, която е тема номер 1. Приложение на количествени изследователски методи в публичната администрация, познавателни управленски функции на емпирично-социално изследване, структури, етапи на количественото емпирично-социално изследване, цели, задачи, предмет, обект, обхват,
формулиране на хипотези. Всички тези неща ги изговорихме. Аз ще спра записа, след което ще пусна нов запис, защото искам още нещо да направим днес с вас. Но преди да спра записа, разбира се, да ви питам по тема номер 1. Имате ли въпроси? Добре, тъй като чувам въпроси, спирам записа.